Кръвта не може да се произведе. Тя идва само от човек за човек. Нужно е малко време и едно добро решение, за да бъде спасен живот. Но митовете за кръводаряването често спират добрите хора. Нека ги разбием заедно. Мит първи. Щом кръвната ти група е често срещана, няма нужда от теб. Истината е, че именно тези групи се използват най-много и са постоянно необходими. Мит втори. Отнема много време. Процедурата е кратка, а освен това получаваш и медицински преглед и информация за собственото си здраве. Мит трети. Възрастните хора не могат да даряват. Важното не е възрастта, а здравословното състояние. Мит четвърти. Кръводаряването боли и е опасно. Кръводаряването се извършва под медицински контрол и е напълно безопасно за здрав човек. Мит пети. Ако приемаш лекарства, не можеш да дариш. В много случаи това не е пречка и се преценява индивидуално. Истината е проста. Кръвта спасява животи. Не позволявай на страха да решава вместо теб. Подай ръка. Разбери повече от линка в описанието.